494, къде си? 9-4, закарай ме по спирките, самотно е. Кога ще дойдеш ти? Омръзна ми тук да те чакам. Искам поне да седна. Врата затвориш ли, пак ще се кача. Какво става? Какво да става? Пътувам. По-натрушен булевард вървя и в задръстване съм попаднала. Ще ти докажа, че съм жена, не заслужила да пътува с теб. И маршрута ти преживях, и в трафика с тебе бях. От контрольори не се боях, да съм казал, че ще сляза. Леле-лей-лей-лей, да сляза само веднъж. Те качих се и ти се спука гума. Хайде разведи ме, пробвах и в други да пътувам, но искам само те. 9-4, само веднъж. Те качих се и друго да не видя. Хайде разведи ме, пробвай врата да затвориш, но пак ще се кача. Теб ще се кача. Щом натиснеш спирачката и обърнеш ми пак седалката, какво му правиш на този асфалт? По твоите гуми той пак е по-лудял. И маршрута ти преживях, и в трафика с тебе бях. От контрольори не се боях, да съм казала, че ще сляза. Леле-лей-лей-лей, да сляза само веднъж. Те качих се и ти се спука гума. Хайде разведи ме, пробвах и в други да пътувам, но искам само те. 9-4, само веднъж. Те качих се и друго да не видя. Хайде разведи ме, пробвай врата да затвориш, но пак ще се кача. Теб ще се кача. Аз съм с карта. Сляза само веднъж. Те качих се и ти се спука гума. Хайде разведи ме, пробвах и в други да пътувам, но искам само те. 9-4, само веднъж. Те качих се и друго да не видя. Хайде разведи ме, пробвай врата да затвориш, но пак ще се кача. Вече ще се кача.